Здравейте, брати мои, брат, сестри. Аз съм Петко БГ. А сега играем Майнкрафт. Нямаме много епизоди, зато и започвам да играя. Така, ето ня къщичката. Не е много добра. Скоро ще стане по-добра. Извинете, ако се чувам така, но аз тук що ставам. И нека се пренасям. Така, тук ще си живея. Поставям леглото и моята печка. Но още трябва да сейф на играта. Така. Сега да са той. Да са крафтинг тейбъл задължително. Опс. Чай се. Един чест. Трябва да имам. Така. И сега ако да направя. Сега трябва да направя магийка. Не така. Вече имам железен меч. Съм готов да ги трепя. Мина. Ето съм готов. Трябва да разузнавам още. И да се направям брадва. Ама сам дърво. Шит. Така. Аз нямам и храна. What the fuck. Добре. Имам сурово, ама трябва да го пусна да топли. Къде ми е печката? Какво да го стопля? Или тебе да те стопля с... Не, аз с теб. Добре. Сега ще бъда с повече дърво. Само да се избавя брадвата. И малко камък ще ми трябва, ако намеря. Те се губя къщата. Няма да се отдалечавам. Като намеря компас, ще се отдалечавам колкото си искам. Овце. Спана. Да. Пържоките са добре, ама. Фак. Братя, сега ще се чупи. Ето като. Така. Аз се връщам с дърво. Само ако се намеря къщата. Ако намеря къщата. Сама я че се чувам така. Така. Не! Пребих се. Си кирката да взема много камък. Защото имам 2 камък. Ще ми трябва повече от 2. Крум даде един... Хора, Крум даде един въпрос, знаете ли какъв е? Също ще го кажа. Крум вика, той каза, че Херобрайн търси, че може да го намериш. А вие пишете в коментарите, аз 100% съм сигурен, че това Херобрайн се прави с мод, а не с такова, да го намериш. И той започнахме да спорим.
И се подразнихме, но сега ако искате пишете. Аз се качвам. Защото ви играете Майнкрафт. Клипчетата ми харесват. Имам фейсбук страница. Exploit даде. Така, много дърво. Добре. Сега сме добре. Само, че трябва да пуснем печката. Фак. Забравих. Трябва да се разтоваря малко. Златната руда нека си е тук. Бръчките ще ги запазя. Чакай сега направя крафтинг тейбъл. Така, кирчица. Сега тя ми наминя, ама трябва ми още малко дърво, че да направя въгнища. Забравих брадва. Се връщам като балък. Оу, шит. Така. Така зачувам, защото е 7:05 и затова се чувам така. Сега ще направя 2 брадве. Ще така да си направя, да нафармя доста дърво. Така, мога да тръгвам. Няма го взимам. Овце, дай ми дърво. Ето я, започвам. Цик, цик. Така, даде ми. Хоп, хоп. Аре бе, беч. Виждам се къщата тук. О май гад. О! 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 Дай дърво, дай дърво, дай дърво. Дърво, дай дърво. Добре, толкова стига. Хоп. Ауч. Върни се. Ах ти кофти прасе. Ела при мен. При батко. Къде отиди? Върни се. Бункер. Ей, шит. Някакъв пак ма лазе. Шит, някакъв пак ма лазе. Сега не мога. Шит. Ама. Не храня доста. Пак ще аз се хвърля. Ама не трябва ми напълно да тръгвам. Доста по-тъмничка изглежда. Или не е добра идея. Така. 38. Така. Печици. Тогава да разтоваря още неща. Няма трябваше. Трябва да се прави ферма скоро време. Има много месо. Месото ще го ставя в мене си, че да имам нещо за обяд. Яйцата няма ми трябват. Червен камък не, това не. Железния меч го оставям. Това ще е тука. Мерси. Аз съм имал факли. Факел. Добре. Все пак да крафна още.
Само ако намеря къде беше дървото. Ето го, ето. Така. Имаше ли? Не, някаква муха вече идва. Факи. Колко съм тъп. Така, 32 факли ще стигнат за едно копане в мина. Само да се взема факлите. А тук има стълбички. Да тръгвам. Надявам се да не умра. Така голяма мина е. Помисли, че tu е равин. Добре, нищо. Добре, tu ще ми потрябва. Дай. Що съм изхъбил толкова много факли? Опс, тук няма смисъл. Тук има. Тук нямаше смисъл. Малко гласа ми се оправя. Ами само спирам клипа, защото трябва да ходя на училище, хора. Така, желязо ще ми потрябва доста желязо. Поне 24 часа правя железния сет. Защото аз съм гол като пушка. Пушка. Над мене има ли не? Да, има. Така. Който и бе? Видяхте? Това за мен го помислих, че е Херобрайна. Сега Маре Кром е прав, пак това не беше. Така. Желязо, дай ми ти. Тук има доста. Тук го слагай. Копане. А така, XP давай. Ще трябва да взимам и тези. Така. Ще разузная, ама нямам факли. Ами аз ще тръгвам. Трябва да взимам още малко дърво. Чуп! Махам се тук. Сега да не става вечер. Че те има да ме стрелят уния тъп скелети и крипъри. Връщам се. Бягам къдскочко. Апс, не съм от тук. Фак. Тъмно е. За тъмно. Дай факла. Добре. Значи трябва да скоча 3 пъти 3 и 2.
10 въгнени. Отиваме за още малко копаница. 56. О, 64 вече стигнах. Желязната кирка ще запази. Така, значи толкова стига. Дай ми пръчките дам. Натам е мината, просто отивам. Да видим. Така, окс. Аре бе. Къде беше са? Натам. Чупене, майко мила. Здравей, сестричка. Видях малка сестричка и там. Чакай да отида да я взема. Сестричка, здравей. Не. Шит. Ето няма го направя до 20 века. Чакай. Читър. Шит, добре. Скачай. Добре. Стигнах. Сега взимаме. Копани. Ауч. Нещо видях. Каквото е бе? Гъба. Обвасих се от една гъба, лад. Започва гласа да ми се оправя, хора. Стата стигна. О, ес. Стигнах. Така. Готов. Та силната копаница на желязо. Дай ми го. Ес. Колко желязо. Дай ми го. Всеки ли го? Ауч, боли. Хиотка. Колко ме нахрани той. Чувам зомбита. Не ме е страх. Вече ме е страх. Помощ! Искам вкъщи! Чупих кръченцето си. Как сега да се върна? О май гад! Шит! Нямам нищо. Аз съм голка пушка. Ода, какво виждат очите ми? Фак ю. Това е тука. Се продължа. Нещо като стълба направя, защото виждам равин. Така, сега тъм. Чакай бе. Сега трябва да едно камъче. Така. Камък. Но камик бе. Fuck you, bitch. Лава. Какво виждат очите ми? Това за първи път ли се случва? Злато. Чакай, щупих ли го? Или си изчезна с мир? Не, тук е. Окей. Взимай златната руда. Тя ще потрябва.
Така. Holy shit. Фак. Мане, вода. Майко мила, спри. Фонтан, спри. Чуе, скелетът тъп. Ще пукна. Не. Майка ти шейба. Много гадно е. Как ме преба? Аз съм гол като цар. Фак. Това не знам. Сега нещата ми изгоряха. Това не е честно е. Защо трябва да му уби скелет? Трябва да си взема нещата или да го бия с ръка. С ръка ще е най-трудно. Така да шибания скелет. Сега ще пукне. Железния ми меч поне е тук. Катата. Кирката ми изпукна. Това не е честно е. Сега трябва да почвам всичко наново. Бас тъпия скелет. Хора. За колка е? Ей, сега се връщам. Върнах се, хора. С 300 зора най-накрая открих нещата, които да оцелявам отново. Това беше 10 минути, т.е. 20 минутно търсене на всичко. Това беше бас турмоза. Чак и още един скелет ме уби. Защото навънка беше тъмно и ако сега пак е тъмно, аз съм рип. Трябва да бивам пак неща, че аз нямам храна вече. Аз оцелявам вече само на джини. Аз само за дърво ходих. Има време. Слънцето почти залезе. Така. Ето 10 руда пак открих. Това беше изморително. Така, просто започвам. Аз ще мога да си легна. Това не е тръгвато. Чакай, ще щупя дървото. Там ще се копая. Като нуб. Чухте ли той, бе, хора? Сестри, чухте ли го, е? Сигурно се чуете и банц. What the? Искам да съм вкъщи. Аз няма да не се получи да тъпото навън. Много ме кефи, когато се променям гласа. Аре бе, човек! Аре бе, човек! По-бързо ставай ти! Аре бе, човек! Защо нямаме дърво? Защото го гавя! Фак, нямам дърво, е! Мразя живота! Това не е честно, е. Видяхте ли? 3 години по-късно на 10 години. 3 години по-късно на 10 години. Добре, трябва да бивам тебе. Умри.
Седи хит го преспах. What? Тая цепена с ръката си. Ауч, боли. Така, взех едно дърво, вече мога да си ходя. Сега ще правя една моя бърза технология. Така, ауч. Добре, какво правим сега? Едната магийка. Взимаме това, което сме взели. Става 10. Взимаме кола. Така. И демонстрирам. Тада! И правим магията. Тъдън. Желязна брадва. Чувам се. Сестрата ме бача. Оят ми направо ги трепя. Ес. Нямам нищо за ядене, хора. Аз оцелявам 30 години само на джиня. Те зъбите започнаха ма болят. Така. Прашчо. Чакай, някой ми каза, че с бра по-бързо убивам. Вижте, не е така. С меча от и първия път убивам. Ето, вижте. Зъбите започнаха ма болят от тази диня вече. Така. Готов съм. Цепене на дърва. Ако видиш 20-минутно курс стана, ще откачиш 30 пъти за дървета. Не съм убила нищо, аз съм гладен. Вижте сега, хора. От един път. Хоп, сня от един път. Чакай. Втори път. Тупам обаче падна надолу. Така. Дай той дърво на батя си. Така, мисля, че съм готов. Тук малко паркур. Ауч. Катеря се по дървета. Ауч. Стиге! Fuck you! Не. 30 години по-късно! Карабе! Мазате скелет. То няма там скелет, просто си го викам много. Само да се наям пак с динячката. Така, вече имам дърво и храна. Откъде имам 23 храна. What? Така. Слагам това нещо. Започвам да готвя. Гадятката взе го обратната. Така. Сега. Няма да скачам направо. Падам като животно. Имам много факли. Започваме тази мина и сега ще пукна. Що има водата? Водата много пречи. За миг си помислих, че това е равин, бе. Няма много неща, но трябва ще се нуждая да използвам той. Много повече слагам. Така. Да, си мината. Плувай. Яко. Карай. Така. Отиваме към другата мина. Не сме да я разузнали доста. Знам, сме разузнали. Капа. Сам чакайте. Ето и бе. Не снимка. Ето и. Пети ден. Шит. 5 дена сме оцеляли. Чакай, това е малко странно.
16 дълбочина ще намеря дайманти. Ауч. Вече сме тука на 15. Трябва да ям. Диня пак. Ако пак срещу този скелет, просто аз отказвам да копая. Има убийчак. 100% ще се откажа. Или няма правя повече поредица на играта. Шит. Добре. Тук сме. Живи сме. Вкусни сме. Вкусни сме. Така. Ох, не. Аре бе, копере. Майка ти шиба. Майка ти. Майка ти да е жива и здрава. Не бе. Стига е. Не искам пак. Мръсници. Дай му. Дай. Чувам се като коза. Айде. Шит. Ко стана е? Седно искаше нещо, ама бутни. Ти факва, мора. Нещо искаше да ма бутни се едно е. Пак ли тези шибани скелети е? Мразя ги. Сега, ма бутни. Така, тук съм в безопасност. Ако ма бутни пак скелет, просто е заебане. Така. Тука. Как тя пана тука? Сега. Тука. Фак. Суди се. Така. Така. Вадя го и започвам. Диаманти още няма. Поне аз не виждам. Редстоун. Шет, да. Мината свърши ли? Тук бил ли съм или не? Чакай. Не съм бил тук. Добре. Това е всичко от мен. Абонирайте, оценете, дайте лайкове.